Здравейте отново! Аз съм доктор Комицки, пластичен хирург, работя в Royal Plastic Clinic в София. Вие сте с моята рубрика Открито за пластичната хирургия. Темата на днешното видео е малко по-особена, то по-скоро е отговор-анонс на масираното тиражиране на мнението, че, особено в социалните мрежи, че в България няма място, където да бъде направена качествена съвременна ринопластика. Бих искал по-скоро да анонсирам нашата работа, да промотирам и популяризирам още повече дейността, която се извършва в Royal Plastic Clinic, клиника за естетична хирургия с голяма насоченост към ринопластиката. Това, което бих искал да кажа, че в нашата клиника извършваме най-модерната ултразвукова ринопластика с техника от най-високо ниво, като смеем да се гордеем, че резултатите са конкурентни и сравними с тези на водещи специалисти от Европа и света. За да се уверите във всичко това, ви призовавам всички вас, които се интересувате от ринопластика, които сте си замислили някога да промените външния вид на своя нос, да се присъедините към нашите така наречени дни на отворените врати. Тези дати, които считахме, че ще бъдат подходящи за извършването на напълно безплатни консултации, са уикенда 9-10 март. Затова ви призовавам и поканвам да се запишете на консултация, напълно безплатно, отново повтарям, на обявеният в сайта телефон. По време на тази консултация ще направим анализ на всеки конкретен случай в детайли, ще отговоря на въпроси, които ви интересуват и най-вече ще се възползваме един модерен начин за предоперативна визуализация на това, което би се случило, така наречената компютърна симулация. Всъщност, това са дни, в които може да се осъществят срещи с вас, пациентите, за да имаме възможност да ви уверим, че и в България нещата относно ринопластиката могат да се случват отлично. Ще ви очакваме. До скоро!